Здравейте! Аз съм Деница от Сдружение Walk Together и също така съм сертифициран йога инструктор. Днес бих искала да си поговорим за това колко важни са физическата активност и йогата за нашето психично здраве. Когато сме под стрес или се чувстваме претоварени, тялото и умът ни имат нужда от начин да освободят напрежението. Именно тук физическата активност помага. Тя ни носи повече енергия и подобрява настроението ни. Йогата в частност ни учи да забавим темпото, да дишаме по-осъзнато и да сме по-свързани с себе си. Тя помага да намалим тревожността, напрежението и умората, като същевременно носи усещане за спокойствие и баланс. Само няколко минути движение на ден могат да превърнат лош ден в хубав. Затова не забравяйте да се грижите за себе си и за своето психично здраве. А сега останете с мен за кратка йога сесия от седеж. Добре дошли! Намерете удобна седнала позиция и позволете на гръбнака да се издължи нагоре и нежно отпуснете раменете надолу. Затворете очи, ако това ви носи комфорт. Поемете дълбоко въздух през носа и издишайте бавно през устата. Отново вдишайте дълбоко и издишайте, освобождавайки напрежението. Трето дълбоко вдишване, усетете как гърдите се разширяват и издишайте напълно. Още едно дълбоко вдишване и бавно, успокояващо издишване. Нежно отпуснете лявото ухо към лявото рамо. Усетете разтягането по дясната страна на врата. Дишайте дълбоко тук. Бавно върнете главата в центъра, сега отпуснете дясното ухо към дясното рамо. Отпуснете челюстта и лицето. Още едно дълбоко вдишване и издишване. Върнете се в центъра. Поставете ръцете върху коленете за седящи извивания на гръбнака. С вдишване повдигнете гърдите и леко извийте гръбнака. Разтворете ключиците и погледнете леко нагоре. С издишване заоблете гърба, прибирайки корема и брадичката към гърдите. Дишайте, отваряйки сърцето напред, издишайте, закръгляйки и отпускайки. Повдигнете лявата ръка нагоре, опрете дясната ръка до себе си и нежно се наклонете надясно. Дишайте към лявата страна на тялото. Всяко вдишване създавайте пространство. Бавно се върнете в центъра. Сменете страните. Дясната ръка се издига нагоре, докато леко се накланяте наляво. Отпуснете раменете и дишайте дълбоко.
С вдишване се върнете в центъра. Поставете дясната ръка зад себе си, а лявата върху дясното коляно за усукване от седеж. Издължете гръбнака с вдишване и нежно се усочете с издишване. Нека раменете останат отпуснати, а дъхът спокоен. Бавно се върнете в центъра и усочете към другата страна. Дишайте, за да се издължите, издишайте, за да се завъртите меко. Върнете се в центъра, повдигнете гърдите и стеглете раменете назад нежно. Освободете бавно. Сега започнете плавно да се отпускате напред в навеждане. Позволете на тялото да омекне. Отпуснете врата напълно. Нека ръцете почиват там, където е удобно. Няма нужда от усилие. Просто дишайте и се отпуснете. Бавно започнете да се изправяте. Поставете ръцете върху сърцето. Нека направим 4 последни заземяващи вдишвания заедно. Дишайте дълбоко, издишайте бавно. Дишайте спокойствие, издишайте напрежение. Дишайте присъствие, издишайте мекота. Последно дълбоко вдишване и пълно издишване. Поемете дълбоко въздух за едно ом. Съберете длани пред сърцето, леко наведете глава навътре към себе си. Намасте!